Здравейте отново, скъпи приятели, с теми от нашата електронна поща. Любомир Вълков, който е редовен читател на нашето списание, на времето е чел и F1 Racing, когато излизаше в България, да се интересува от моите спомени относно карането на пистата Пол Рикар преди доста години, заедно с Георги Иванов. Значи, как да кажа, онези години бяха наистина доста интересни, много по-отворена до някъде беше и самата формула към медиите. Моя спомен от това каране на автомобил на Рено на Фернандо Алонсо в Пол Рикар, а преди това бях на маникюр с Ерлза на Дейма Хил, но доста години по-рано. Това каране на болид от Формула 1 е свързан с това, че техниката на управление е доста различна от тази, която човек има при карането на нормален автомобил. Значи, ние първо правихме изпитания с Clio GT Cup, след това с Формула 3 болиди, телеметрията се сваляше от всяко едно каране и след това се говорихме, мисля, че Франк Монтани или някой друг от тогавашните пилоти беше нещо като наш консултант. Имахме си рейс инженер, който да коментира самото управление. Това, което примерно много ясно си спомняме, че спирането трябва да се извършва много късно преди завоя, да натисне спирачките. Трябваше няколко пъти ни казваха как трябва да те боли тук ключицата, което значи, че си спрял добре. Ако почнеш много рано да спираш, как губиш време. Ако не те боли, значи не спираш както трябва. След това завиването на волана, смяната на предавките, точно в определен момент бяха ни сложили конуси, за да може да се ориентираме по-точно към самото движение на автомобила. След това подаването на газ, тогава, когато волана е абсолютно изправен, за да не тръгне задницата да те изпреварва. Самото движение на волана е много забележително, то е съвсем мъничко, просто тя да чукнеш като на електронна игра, не правиш въртене на кормилото така както при нормалния автомобил. Страшно много специфични детайли има и после като ти свалят телеметрията, се вижда до сантиметър къде как грешиш, правиш още една серия от обиколки вече с изчистване на тези данни. Мисля, че още някъде си пазя дори телеметричните данни, корекциите, които са били направени. Но опитът е изключителен, защото още преди това си спомням на маникюр опита на един от най-големите японски журналисти. Много, много известен човек, който много разбира от спорта, освен това. Като слезе от колата, той почти плачеше и каза: хора, за пръв път до такава степен мога да влеза в детайла, защото наистина виждаш всички грешки, които правиш и вече да оценявам и малко по-разумно карането на един или друг пилот в хода на самите състезания. Не случайно, нали, в големите телевизии, в Великобритания, в Германия, единия от екипа винаги е пилот, защото той просто трябва да познава техниката. Ние просто натрупахме малко допълнителен опит, който надявам се, че след това ни е бил полезен. А иначе факт е, че тази възможност беше изключително добра и просто да усетиш до каква степен е различно това управление, защото наистина аз просто се чувствах много, много добре, много по-добре разбираш някаква степен, защото едно е да гледаш видео, друго е да усетиш вътре самия кокпит, видимостта каква е. Спомням си в Ерлза на Хил, като се качих и това как не можеш да видиш нищо, освен един нос, който стърчи много далеч напред и две гуми, крилото абсолютно не го виждаш. Всичко това е усет, нали, когато сега коментираме, примерно, как този е закачил гумата на другия. Да, окей, те имат усещането до къде точно е кривото, но с новите страници ли свикваш, трябва да се направят някои корекции. Тъй, че беше един изключителен опит, много хубав, как да кажа, много хубав опит, който направихме тогава благодарение на Renault Nissan България. Те успяха да уредят този тест. Така че, благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.